Пътка се. Трябва да е наравно. Например, сложи го долу на пистата. Не е ли по-добре? Ама там отива с Снежанка и много бързо кара. И так помага от улицата. Така ли? Гледай така. Гледай. Върни го на врата. Не, назад, дистанционното трябва. Без да го пипаш с ръце. Сега назад. Защо? Пускаш балона ми! Кой ми пусна балона? О, това да не е червения джип на Алекс, който носи разни неща. Размина мама. Да. Да. Видя ли какъв е добър? Това, Марти, да не е като джипа на Алекс. Дето бандитите искаха да му го вземат. Това такъв ли е? Няма, тук няма бандити. Тук е баба Нина в Брюксел. Няма такива бандити. Само в игранец. Какво само? Само в игранец. В игранет? Да. Какво е това игранет? Как го направи така да ходи? Мога и така на улицата, гледай. Така. Оха! Отива през Снежанка. Няма Снежанка. Добре, значи, щом няма бандити, да не се притеснявам. Да. Чук-чук! Само не знам игранец какво е това. Не си ми обяснил. Ами те там живеят. Кой? Ами те, Алекс, така там живее Алекс. Чук-чук! Кой живее? Няма никой в къщата, в замъка. Няма никой в замъка. Само звяра. И звяра го няма. Само розата. И розата няма. Никой. Никой. Това е моя замък, взимам го за мен. Аз ще живея в него. Става ли? Да. Дай ми го. Ето си. Мерси. Охо, цял замък си имам. Ау. Боли. Я отвори уста да видя прехапания език. Боли. Покажи устата да видя къде е прехапан език. Чак сливиците да видим. О, то минало вече.